Как работи Fluid Film? Днес имаме една кола, която е изминала доста километри, вече една година се кара след обработка и днес идва за проверка. Така, ето виждаме го покритието, вече фанало е прах, запрашено е, ето тук се вижда, така, пипаме го, не ни цапа, не е цапащо, ето го, така. Веднага след обработка, разбира се, ако пипнете, ще ви изцапа нормално, това е меко покритие. Така, но във времето си хваща прах и изглежда ето така. Дали работи? Ето тук ще почистиме един слой, да видим какво се случва отдолу. Ето голия метал. Пази го. Не позволява на водата и кислорода да стигат до него, няма никакъв шанс да ръждяса. Там, където има ръжда, е пропило в порите, по същия начин действа, пази автомобила. Ето го. Така че не е нищо страшно, няма да ви изцапа, няма да по никакъв начин да ви направи проблем. Гайките се развиват много по-лесно, отколкото ако го няма. И автомобил е абсолютно запазен. Ето го след една година ползване. Така. Не се е измил в подкалниците. Ето го. Най-големия страх на всички, че се измие. Ето го, в подкалниците не е мръднало покритието. Ето това е Fluid Film. Така работи. И едно от най-добрите покрития на пазара. Който иска да не му цапа, разбира се, може да си вземе дinitrol, да си направи колата с dinitrol, но е малко по-скъпо като пари. И тук по тази кола почти няма какво да се прави. Ето я, прагове, никъде не е повредено покритието. След една година ползване. Ето го. Прекрасно. Хубав ден от нас.